Пичове, това е новата ни поредица, епизод 2 на Bullmasters. Миналия път снимах клип и сега чакаме да ни заради игричка. Няма да усивам много, защото миналия път изобщо не се чуваше почти нищо. Чакаме да ни заради. Да. Вчера вече не успя да спечеля герой. Да спечеля доста парички. 750. 5000 нещо. Да, но бях играл доста и съм напреднал. Те някои стори парили. Добре, купихме си играта, с която се играхме. Миналия път това не се представя, че го имаме, обаче го нямахме. Нека да видим какво може нашия герой. Битка. Добре. И се връща и го убива. Окей. Не успях. Мисля, че нататък ще успеем повече да го... Какво? Как? 17 на 100, държи го целя. Да! Направихме хедшот. Виждате ли там как го забих? Не! Не успях. Не! Дръж се. Искате ли да пробваме какво можем? Хедшот. Трябва да направя 3 хитове. Е още на героя. Обаче пък хубавото е, че си е готин и ние дадохме 5000 за него. Дам на 19. Дали ще да го бием, не знам. Не, дръж се. Държи се. 19 на 100. Дали го целим? Оцелих го! Финишки! Сега ще го бием набързо. Давам 20. Да, спечелих. Не, вече не мисля. Добре, много реклами има. Добре, хора ще спорят на пълна пауза, докато мини си рекламката. И чао за сега. И добре, пичове, изглежда, че се върши рекламата и вижте кого се спечелихме. И вече имаме турбомент. Обаче ние може ли да бъдем малко да я покажа какво е това. Един срещу един. Да, аз съм си срещу... Аз срещу аз. Да? Окей. Да се успеем да го целим. Не направихме сечета, обаче пак се струваше. 22, 21 на 100. Сега го целили. Сега ще не равно. Живот. 23 на 100. 22 на 100. 22 на 100. Как не направихме на хубава ческа, да само го оцелихме. Виждате ли къде го оцелихме? В шапката. Не. Давай се едно на 100, да го целя. Finish him! Шеф. Опала. Да, бихме го. Какви
са тия реклами, бе? Колко не продукт. No thanks. Нека да видим компютър. Ще вземем лудия доктор или колко. О, има нови герои. Да, не. Помната потенци. Темата Чунца, той е мета Диня, той да играем срещу него, любовни странички. Той е мета там пътината. Той е да магическа пръчка, той е мета iPhone, селфифон. Да го мята меча. Милионата да е гениална, фонта. Чанки. Срещу някой китаец. Играем срещу някой китаец. Какво ще му направя, ако дам на 26 на 100? Много цели. Да. Ей, мята пони. Ужас. Дикичко пони. Трябва да е по-малко ли? Аз тъй как съм затиснат, аз нямам никога да го целя. На 100, държи го целя. Оцели го и му направих хедшот. Сега трябва да е 24 най-вероятно. Сега ще му оцели. Вижте какво прави. Сега ще е някъде към 24. Да видим. Хедшот. Финиш хим. Пак ще е толкова. 20. 24. 24 на 100. Добре. На благодаря. Да, печелям 700 лева и още няма 200, още няма нещо. Нека да пробваме късмета си. С Елизавета ли? Какво да изберем? Избрал този брачката по-опитена. Аз срещу ябълка. Ананас, първото, което най-обичам. Да, взех ананас. Не. Аз не съм прия. Аз не дадя, не знам. Не. Сега ще го целя. Там дет не трябваше. Как не взех лимона от главата? Не, пак рекламки. Ужас, най-дет ги мразя. Добре, ще продължа пак. Выпуска на 8 минути и 40 секунди. Малко всички. Добре, срещу урли с там някакво птици. Браво. 3-1. О, копия. Какво копия мятаме? Взехме си времето. Карти на дезбилите. Да. Знаме. Сега ще закачим някой и ще го пратим в Америка. Време. Взехме си време. Всички летят по-бързо. Сега ще трудно да оцеля някой. Трудничко да има.
Оп. Не! Как се застана, бе, пич? Не знам, нали съм нечестното знам, но... Край мен ли се връща? Да, верно. И перката и смета перки. Да чакаме някаква птичка. Олам. При мен. Нали? При мен. Не, карта. Да! Ето е птичка. Да. Ено. Не успях. Пак ще ни реклами. Плюс 130 до плюс 130 цента. Да пробваме турнамент. Секулка. Не, что ж такое? 415 видеото. Играем турламент. Срещу вампира. What? Страшно ми, страшни цели. Мята от това, което той умира. Дървен кол. 19 места, дали сготвили. Него явно ще пробваме. 18. Не, сещам се. Да, винаги си пробвайте късмета на 100, защото не сте по-добре. 19, 18 на 100, дали сготвили. Не, 6-17 на 100. Дали сготвили. 17. Headshot. Не. Нет. 16. Headshot. Him. Finish him. Nice. Headshot. Fatality. Ciao.